Е така, ако правихме с всички капачки, и консервени кутийки. Сега тръгваме на обратно. Ела, пипни скалата. Е, от такива скали е построена църквата. Тук не е трудно за катерене. Ми вулканични камъчните, с тях се правят масажи. Аз го усетих веднага. Те най-добре задържат топлината. Черните вулканични камъни. Вибрация трябва. Ми стой малко така, на гръб тук. Да, тази е бутилка. Я, да. Дай да тунка. Дай да тази тунка, но не, не, не. Ще да е нерва по пътя.